Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Оме ТВ. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. И да не забравите, че тази вечер от 20.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. За днешното издание на Свети Валентин аз ще бъда подаръкът на всички. Нищо, че този е коледен подарък. Не обръщайте внимание на това. Та ще си направим един експеримент, да видим колко хора ще скипнат, когато видят нещо по-различно. И заедно с това ще разберем колко човека ще ме приемат, ако изобщо има такива. Предстои да видим. А сега без повече приказки оставам ви с видеото, защото има и доста други моменти, които не са свързани точно с омето. Монстър, знам, че си самотен, не бой се. Баща ти подари ли ти нещо за Свети Валентин? Бомбони, това беше. Добре, че е баща ти. И 200 мегабита в интернет. А, чакай ми, вулан. Знаеш ли защо ти е купил вулан? За пари да изкарам с него, да. Не, защото скоро няма ти купи кола! Истината боли. Да си взема остатъка от тортата да си го яде и изям докато снимам. Ама той вирус си е взел торта. Ма да, с формата на сърче, червена даже. И розичка имаш. На сърче, добре. Той я взе за майка ми, дем, аз си я изядах, няма значение. А, ясно. На мен ми взе луканка. Аз мисля, че се бръсна 4 пъти на година, честно ти го казвам. Ти ли? Ти щото не излизаш! Клошар! Ти си като Гандалф, живееш в кула и не слизаш от нея. Гандалф не живее в кула. Добре, някой друг, където живее в кула. Само за Рапунцел се сеща. Ти си Рапунцел, ама с брада. Подаряваме букети. Мерси, нямаше нужда. За теб винаги. Скъпи монстъре! Още каш да разкараш този буреняк отпреде. Къде да го дяна, бе, брат? Не, за Свети Валентин това е най-добре. Вземи нещо, което ти е подарил гаджето, Абача. Много забавно. Готов ли си, монстъре, да видиш? Нали знаеш, че гринскрина прозира и те видяхме без погащи. Как ще не се претесняме? Най-торен подарък, малумник. Нищо! Аз да съм подаръка. Това е най-ужасният подарък, който може да получи някой човек. Моля те. Моля! Не мисля, че бих искал теб подарък. Да, Фокс, знам, че ти искаш бомби и някакви такива атомни неща. Ама... Първо му трябва самолет да може от някъде да се хвърли. Какво? Първо му трябва самолет да може от някъде да се хвърли. Да. Добре, какво лошо има е така да съм. Ще ги разочароваш, като си покажеш лицето. Но съм съгласен да пробваш. Аз съм подарък за Свети Валентин. Няма никой да зарадваш. Пак ти го казвам. Така, добре ли е? Достатъчно ли е? Не, от ясната страна. Имам второ такова отдел, че ще се направи стола така! Пижамената фабрика. Аз обичам такива отделца и са ми еднакви. Да, на цветенца най-. Кой ще ме разпознае? Не, гаранция ти дам, ще разпознаят. Здрасти! Дай подаръка, бе! Защото на главата му е. Аз съм подаръка! Ми! Не. Казах ти нещо! Казах ти нещо, преди да почнем. Ева. Коста! Много хубав подарък за си Свети. Това е добър подарък за си Свети. А, умирам, бате, не мога. Си Свети. Здрасти. Какво става? Скука. Що така, бе, на Свети Валентин? Бате, какво ти кае? Приятел го нямаш ли? Нема курви, бело. Няма, бате. Само ти ги еба. А поне Трифон за Резан не празнуваш ли? Няма как, защото съм на работа. А, какво бачка? На една бензиностанция, брат. Лежерка е. А, значи си нощно.
В Дупница не, но в Перник съм ходил. Е, то в Дупница е една от най-готините летни дискотеки, трябва да дойш някой път, като отвора. И не знам, бат, аз си бегам тия дискотеки, че стават много фалове и... Да, що? Е, последния път откъснах на един ухото, брато. А, лошо. На един арабин. Да бе, избягам такива. Ако ти кажа, че в момента съм в разговор с един арабин, не знам как се почувства той. Заболя го ухото. С един сириец направихме една четворка, те нали не са такива, имам иначе. Направихме една четворка в Костенец. Ти кога така ти къде ти се вижда с 20 тачки, бе, тип? Е, аз съм подарък за Свети Валентин, ама никой не ме иска. Бас. Луци, заклеям се. Добре, му, аз ще развърта да видим тук курви мурви, дали има, пак ще зачем, пак ще лафи. Добре, айде, чао, чао. Хо-хо-хо! Какво става? 20, 40, 60, 80... Дай ги чай 100 лева на мене, човек. Заповядай! Твои са! Абе, ще доле, брат, що тролиш ти, бе? Първият човек, който ме познава дъфа, бате! Ей! Снимаш ли ме? Да, снимаш нещо ли? Против да те включа. Чакай само една секунда. Какво викаш? Викам нещо Майко против да те включа в клипа. Не, нищо против, аз даже се радвам. А, супер, еми... В принцип, един пречел те познава, че си... Един пречел познава, че си Шелдон Хиркс, аз викам... Викам, Шелдон, да не си ти, накрая това съм казал, че си. От 30 минути съм тука и си първият човек, с който завързвам разговор. Буквално всеки скипва, като види нещо по-странно и дори не се опитва. Аз по принцип човек, че гледам клипове, че всеки клип съм че го гледал. Там с Чедо Бейър, с Чедо Бейър, с Задаш с Холио в GTA 5. Просто човек много ма кипеш. Супер, на колко си е, че? Това ще е Shadow Hack. И по принцип, братле, аз не знаеш, че си. Един преча вика това да не е Shadow Hack, сега закам Shadow Hack, ти си слой качество. Еми то по принцип няма някой друг дето да прави някакви такива. Еми си много и само ще кажа нещо. Лайк, subscribe и шер и коментар. А така. Като гледам Майк празнуваш Трифон за Резанти. Ко да правя човек? Нямам кой с кой да го празнува Свети Валентин и Трифон за Резанти. Еми така е. Айде ще го ставам да празнуваш. Благодаря. Лека вечер на тебе. Лека, чао. Аз? Здрасти! Тош е интересен. Да, не ми каза си, аз как се казвам. Здрасти! О, Тош е гърми. Е, тот в кашона, виж го към малумни го е батъл. Кво става? Шагам си ка. Кво става? Изи кола! Кола! Да ти го клам на гола. Е? Това беше шега, Васе. Е, кажи ми! Два гъла в бели. Два гъла в бели. Не идеш два хуя ти бели. Добре, не, не, кринч. Е, кажи ми трева. Трева. Да те е бастърява. Точно ли сте мехали? Завършили ли сте първи клас? Слушай, ма. Кажи 10. Кво да кажа? Кажи 10! 10! Да те еба цял месец! О, Свети Валентин! Хайде! Свети Валентинки! Свети Валентинки ли бе? Ще ме приемаш ли за подарък? Ще те приема, покажи лицето да те оцена. Какво? Покажи си лицето и ми дай тия пари къде са тук в това... Парите си давам, лицето не си давам. Скипнат. Здрасти. Това ще е мой интерес. Здрасти. Чо лицето? Чакай, не го скипнат. Това, главата ли ти е? Да. Майко. Аз не мога да дърна, какво гледам. Що ще направя такова нещо, брат?
Аз съм подарък за Свети Валентин. Ей, ма да, ма трябваше банкнотите с малко по-голям такова номинал. Е, малко ли са? Малко са, брат. Е, за един ден толкова. Малко. Ти колко искаш? Аз не искам нищо. Е, тогава защо си пари? А? Тогава защо си повече пари? Не, не, на мене не ми трябва, просто мадамите са лакоми. Е, те затова са сами на Свети Валентин. А? Те затова повечето са сами на Свети Валентин, защото само за парите. Е, да. На колко си иначе? На 30 съм, брат. Аз на колко ти изглеждам? Е, от тоя кашун, какво ли да? Възикам се. Откъде си? От банки. Чакам да ми се доспи да ходя си лягам, че съм на работата. А, какво работиш? В една фирма съм за кафе машини, за поддръжка. А, супер. Има ли пари в това? Брат, има. Зависи... дали ти се работи... Е, то винаги е така. Дали знаеш какво правиш? Да, да, така си е. И така. Иначе днес какво е празнуваш? Трифон Зарезана или Свети Валентин? Да. Ма нито едното, нито другото. Абе, най-добре си, аз съм така. Жена, нещо нямаш ли? Скоро се разделихме да го ел. На тебе говоря, викам, че ще трябва да те оставям, но искам само да те питам дали ти беше интересно да говориш с Кашон, защото повечето хора ме махат директно, без изобщо да завършват разговор с мен. Чакай, нещо си имал ти, брат, не знам какво стана. Не те чувам. Сложи си камерата, да си. Това на камерата. Сега, чуваш ли ме? Де е интернета му загина? Монета му замина. Замина монета, махна се, не! Нещо си ми много слаб, това не е добра новина. Значи пича първо уиски, после кола, после цигара. През всичко мина. Добре, че през мене не мина само. Не вярвам, че си Дичко живи. На лайвстрим ли си? Не, що? Подгорявам. Ама кой се обажда? 112 център, спиш с очите. Те 100% са се напили. О? А, окей, говори бързо. Здрасти. Здрасти. Кво става? Те пари за мен ли са? Ами, ако искаш подаръка за Свети Валентин, може да. А ти в кутията ли си? Да, аз съм включен в подарък. Иска парите без тях. Що, само кутията ли искаш? Да. Тъжно. На колко си? На 16, обаче аз мога ли да ви понеска да говоря? Open up. След малко. Може ли след малко? Да. Да ви си в истината. Здрасти. Здрасти. Тола ти се слива с стената. Какво? Тола ти се слива с стената. Не, това са отдела, за да прикрия малко неща. Секунда. Готино е. Да. Да, чак ти казвай би си майката Букук и те скипна. Шне. Това беше най-кринч нещото, което съм виждал през живота си. Качваш го задължително, искам да мога го гледам всеки ден. Абсолютно задължително е. Тебе си някакъв преград и се опитваш да се разкриеш, човек. Как го свали епично в удялото и от сърцето и от сърцето? Аз за това съксията отново.
Първо те гледаше с погнуса, после като ти видя лицето и се зарадва, и после като свали се тя завеси и просто им гледах болката в очите. Добре, по принцип, само да кажа нещо за хората, които гледат и влизат в този сайт. Щом сте в този сайт, не би трябвало да имате против да се виждате публично където и да било. Това е. И това е. Имаше хора, с които си говорих, но мисля, че абсолютно никой не прие мен като подарък. Колко тъжно. Все пак се надявам епизода да ви е бил интересен. Ако е така, искате още такива или ако имате някакви идеи, може да споделите долу в коментарите. Също така да не забравите да струшите лайк бутонеца и да се абонирате, ако сте нови в канала. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!